Това е колието на истинското зло. Какво искаш да кажеш? Че трябва да се пазим от него, а не просто да го размятаме насам натам. Че защо? Какво ще стане? В митологията тези колиета са били част от ритуалите, които са за събиране и предаване на енергия. Те са били нещо като много голям портал за енергия. Те събират много голяма доза информация и енергия. Баща ми е показвал такова на времето в книгите му, но тогава не вярвах, че съществуват наистина. Това е първото, което виждам на живо. И това ли е смятал да използва така популярния ловец тук, за да събира силите ни? Аз не мисля, че ловеца иска силите ни. Според мен този човек се опитва да ни предпази по някакъв начин. Замислете се, в приказките ловците винаги са добрите. Каква е логиката тук да е различно? А добре, що ме толкова добър ловеца, защо не се покаже? Ами в момента гледаш към него. Какво? Матего, ти си ловецът! Не мога да повярвам, че го е крил от мен. Аз самия го научих днес. Учителя ми прати бележка и по този начин вече със сигурност знам, че съм ловеца, защото всеки ден, когато сме ходили на плажа, сред нас е имал предател. И той е комуникирал с нас бележки само единствено, защото не иска да ни излага на по-голяма опасност от това. Тоест ловеца ще ни помогне от тук да си тръгнем живи и здрави. Да, но трябва да сме наистина много внимателни, защото след няколко часа истинския ловец наистина ще ни нападне. А кой е злодея тогава? Стрелка нагоре. Това означава ли, че е някъде нависоко? Хей, успя ли да намериш Барби по плажа? Не, днес май не е решила да прави тен. Стига, Елвира, не е забавно, а ти си правиш някакви тъпи шеги. Ами ако нещо лошо се е случило... Че какво толкова лошо може да се случи? Най-много да е влязла и да се е удавила някъде. И без това постоянно мрънка, тъмън няма да се налага да я слушаме. Как можа въобще да го кажеш? Все едно не си ти. Ако искаш и ти да последваш нейните стъпки, продължавай да си буташ носа там, където не ти е работата. И какво ще направиш? Не ме е страх от такива като теб. Какви, Алекс? Сирени. Една русалка никога не би казала такива неща. Ти си зла сирена. Понякога се чудя как уж си толкова умен, а не можа да го разбереш по-рано. Ей, успя ли да намериш някаква съда? Не, тък му претърсих на горния етаж всичко за втори път. Добре, ако разбереш нещо, ме намери и ми кажи, защото ще се пръсна от притеснение. Не знам дали нещо ужасно и се е случило. Добре, ако разбера нещо, веднага ще ти кажа. Все пак знаеш, че знам силата на любовта и ако я няма, знам най-добре как се чувства човек. Ама как така я няма? Завинаги ли? Ами възможно е. Елвира, моля те, не го изричай. Не искам да се представям живота без нея. Ако я намериш, просто ми кажи. Дадено. Алекс! Барби! И Алекс ли сега изчезна, хора? Наистина започвам да си притеснявам какво става тука. Да, днес трябваше да е хубав ден и да си ходим от тук. Виж какво стана! Ще ги открием, не се притеснявай. Учителят изрично каза, че няма как да излезеш самичък от това място. След като ние сме тук, това означава, че и те са тук някъде. Намерих следа! Каква? На телевизора, в което има една стрелка нагоре, аз си мисля, че Барби е оставила следа да открием. А нещо друго странно забеляза ли? Ами, мисля, че не. Значи отново ударихме на камък? Ама, вие защо всички сте тук? Не трябваше ли се разпръснем да я търсим? И къде е Алекс? Алекс изчезна, също както Барби. Странно. Елвира, знаеш ли за това? Аз се засякох на стълбите. Ама какво ти каза тя? Нищо. Държа се странно и някак се студено. Говореше някакви неща от сорта, че любовта не съществува и така щяло да остане завинаги. Аз знам какво се случва. По-рано получих бележка от учителя и на нея пише, че всъщност ловецът е сила, която трябва да бъде развита както силите на всеки един от нас. И как смяташ да го направиш? Като се противопоставя на човек, когото обичам. Барби, знаеш ли къде сме изобщо? Не знам, обаче там ми е спила всичките сили. Коя? Елвира ли? Да, тя е цялото зло, събрано в човешки образ. Ох, мен също ме зашемети с някакъв предмет на плажа. Мисля, че са ми останали някакви сили, но не съм сигурен. Моите никакви ги няма и в момента ти наистина си ми единствената надежда, защото ако не я спрем, тя ще ни погуби всичките. А какво е направила тя с теб? Изпи всичките ми сили с онова колие. Знам какво трябва да направя. Не е познала с кого се захваща. Ще ни измъкна от тук. Алекс! Добре ли си? Не съм. Не съм истински Алекс. Аз съм неговия дубликат.
Трябва да побързате да ги спасите преди да е станало твърде късно. Те са някъде в хотела. Алекс, концентрирай се. Къде сте точно? Не знам. Нямам много сили вече. Побързайте. Тъмно е и са вързани с въже. Побързайте. Добре, някъде в стаите ли сте? Не, но вие трябва да отидете в стаята. В коя стая? В стаята на Елвира. Нещо става там. Къде го бях оставила? Сигурна съм, че беше тук. Алекс, искам да пренесеш двойника си при останалите и да разбереш къде ми е медальона. Иначе не искаш да знаеш какво следва. Казах ти го преди, казвам ти го и сега. Прави каквото искаш. Не ме е страх от теб. Няма смисъл от викове. Омагьосала съм мястото, така че всеки, който иска да ви намери, ще чуе виковете ви като песен от птичка. Никога няма да ви намерят. Довиждане! Къде? Елвира, спри!